Благодаря ти за доверието, красиво създание. Аз съм Милена и съм тук, за да преведа съзнанието, подсъзнанието, ума, сърцето и душата ти на различно ниво на съществуване. Отпусни се и ми позволи да ти помогна да освободиш стари кодове, преживявания или блокажи, за да можеш след това да се свържеш с твоята творческа енергия. Не е нужно да бързаш. Отпусни се, затвори очи и се настани удобно. Поеми дълбоко дъх с корема и го задръж за няколко секунди. Сега издишай. Да повторим дишането. Поеми дълбоко дъх, задръж го и издишай. Още веднъж. Вдишай дълбоко. Задръж дъха. И сега дълбоко издишай. Отпусни всяка своя клетка, фибра или мисъл. Просто следвай вибрацията на гласа ми. Тя ще те отведе на друго ниво в твоето съзнание, там, където искаш да бъдеш, за да преоткриеш себе си, да създадеш и видиш себе си по нов начин. Това е времето за теб. Сега си само ти. Тук и сега. Няма минало, нито бъдеще. Освободи всичко. Изчисти ума си. Отпусни тялото си. Отпусни клетките и дишай. Почувствай живота в неговата цялост и пълнота. Тук и сега. Усети силата на жизнените сили, които се свързват с аурата ти. Променят цвета, чистотата и силата й на трептене. Усещаш ли го? Поеми отново дъх. Издишай всеки страх. Поеми отново дъх. Издишай всяка тревога и съмнение. Поеми отново дъх. Освободи всички стари убеждения, закотвени в клетките ти, и изпрати ги към светлината на сътворението. Забрави всичко, което знаеш, мислиш или чувстваш за себе си. Освободи моделите, които семейството, колегите и приятелите ти са облекли върху теб. Тук можеш да бъдеш автентичен, празен и чист от всяко дадено ти някога определение за това, кой си. Съблечи тези дрехи. Почувствай свободно, леко и жизнено своето тяло, ум, сърце и душа. Махни всички етикети. Няма значение
кой какво казва или мисли за теб. Важно е ти какво казваш и мислиш за себе си. Хайде, свали тези стари дрехи на убеждения. Усети се лек и свеж. Намираш се в зона на сигурност и комфорт. Тук не са необходими определения. Не е нужно да се доказваш. Необходимо е само да си спомниш кой си, не кой ти казват, че трябва да бъдеш. Не бързай. Съблича едно по едно всяко старо убеждение. Последвай ме. Усети краката си боси. Махни всичко ненужно. Усети мека и свежа зелена трева под ходилата си. Виж поляната, виж капките роса. Стъпи върху тях. Усети как освежават кожата ти. Усети тези чисти капки роса, как вливат в стъпалата ти нова енергия на хармония, покой и лекота. Усещаш ли го? Продължи да вървиш по поляната. Стъпвай леко, меко, но и уверено. Това е твоята поляна. Огледай се, пълно е с цветя. Вдъхни аромата им. Дишай по нов начин сега. Дишай, защото всичко е ново в този твой свят, в това твое ново начало, в това създаване на твоето ново, автентично, творческо аз. Продължавай да вървиш и да усещаш само хармонията на природата, която те обгръща от всякъде. Позволи си да почувстваш сигурността, която геят ти предава сега. Слушай вятъра, който говори с косата ти. Слушай птичките, които пеят на душата ти. Приеми слънцето, което докосва топло и нежно кожата ти. Усети как огрява лицето ти. Прекрасно е, нали? Наслади се на тази разходка в търсене на себе си и своят потенциал. Разходка в преоткриване на твоите таланти и творческа енергия. Продължавай да се движиш, продължавай да вървиш. Аз съм с теб и те водя. Хайде, отпусни се още по-дълбоко и дишай. Виж, в далечината има светлина. Хайде, тръгни към нея. Тя те очаква. Стъпвай смело. Приближи се. Какво виждаш? Тази светлина се отразява от огромно и красиво огледало, право към теб. Приближи се още по-близо. Няма нужда да бързаш.
Разпознаваш ли вече това сияние, което се излъчва от огледалото към теб? Изкрящо, бледо-розово, бледо-синьо, златисто, бяло. Толкова много цветове, красиви, изящни и ярки. Тези цветове са всички онези възможности, които те очакват в квантовото поле на безкрайният потенциал. Наблюдавай ги. Те винаги са били тук и са те очаквали. Знам, че искаш да ги докоснеш. Хайде, слей се с всички тези възможности. И те те очакват отдълго, защото това са всички възможности на твоето съвършено ново аз. Огледай се, почувствай колко много сила и светлина се съдържа в теб. Огледай я, задръж я, разгърни я. Сега започваш ли да си спомняш кой си? Започваш ли да изпитваш онази по-детски, чиста и вълнуваща радост от живота и всичко, което предстои? Протегни ръка към образа в огледалото. Виж как този образ също ти протяга своята ръка. Докосни се без страх. Слей се с тази сила и светлина. Почувствай колко красива е душата ти, защото това е тя. Наслади се на сливането с образа от огледалото. Поеми дъх, дишай с наслада, сливай се и следвай думите, предназначени за теб. Усети разгръщането на твоята творческа сила сега. Следвай думите ми и ги повтаряй заедно с мен на ум или на глас. Аз съм създание от енергия, сила, изобилие и светлина. Аз приемам и разгръщам своята творческа енергия сега. Аз съм несломим, силен и успешен човек. Пред мен има винаги отворени врати. Вселената е изобилна и щедра към мен. Постигам всичко с лекота. Това, което търся, търси мен. Идеи, мисли и потоци от творческа сила се изливат към мен като водопад. Клетките ми се зареждат всеки ден с нова жизнена сила. Винаги намирам правилната посока и избирам най-доброто за мен и за развитието на моята душа. Аз съм енергия в енергийният свят. Дишай. Виж новият си образ. Ти можеш всичко. Всичко онова, което искаш, можеш да го създадеш. И го създаваш сега. Остави да тръгне към теб нова идея, поток от информация или вдъхновение, нещо, което можеш да създадеш и развиеш. Намираш се в квантово поле, пълно с безброй възможности.
Позволи му да ти проговори и да ти подаде образи, картини, думи и потенциал. Не бързай, отпусни се и само наблюдавай. Успя ли да се насладиш на това преживяване? Успя ли отново да отвориш врати, през които да влиза полезна и нова информация за теб? Искаш още? Хайде, отново да повторим думите, които трансформират подсъзнанието ти. Следвай гласа ми, повтаряй заедно с мен. Аз съм създание от енергия, сила, изобилие и светлина. Аз приемам и разгръщам своята творческа енергия сега. Аз съм несломим, силен и успешен човек. Пред мен винаги има отворени врати. Вселената е изобилна и щедра към мен. Постигам всичко с лекота. Това, което търся, търси мен. Идеи, мисли и потоци от творческа сила се изливат към мен като водопад. Клетките ми се зареждат всеки ден с нова жизнена сила. Винаги намирам правилната посока и избирам най-доброто за мен и с развитието на моята душа. Аз съм енергия в енергийният свят. Запази това усещане за вдъхновение, радост и пълнота. Направи си дрехи и ги облечи. Онези дрехи, за които мечтаеш. Онези дрехи, с които се чувстваш успешен и красив. Онези дрехи, с които искаш да се видиш в огледалото и да приемеш себе си. Погледни натам. Виж съвършеният образ на човекът, който си. Това си ти. Сила, мъдрост и светлина. Безкрайни възможности, стоящи пред теб. Протегни ръка и докосни новото си аз, което протяга ръка и докосва теб. Това не е просто бъдещо аз. Това е твоето настоящо аз. Това е твоето аз сега. Когато си готов и се слееш с образа, който искаш да видиш, образа, който искаш да изживееш и образа на човека, който искаш да бъдеш, си изпълни трансформиращите думи и ги затвърди. Аз съм създание от енергия, сила, изобилие и светлина. Аз приемам и разгръщам своята творческа енергия. Аз съм несломим, силен и успешен човек. Пред мен има винаги отворени врати. Вселената е изобилна и щедра към мен. Постигам всичко с лекота. Това, което търся, търси мен. Идеи, мисли и потоци от творческа сила се изливат към мен като водопад. Клетките ми се зареждат всеки ден с нова жизнена сила. Винаги намирам правилната посока и избирам най-доброто за мен и за развитието на моята душа. Аз съм енергия в енергийният свят. Мога да постигна всичко.
Аз съм творецът на моя живот. Аз съм творецът на моята реалност. Аз съм творецът на моите мисли. Аз съм творецът на моите чувства. Аз творя в енергийният свят и имам силата да постигна всичко това, което желая. Вярвам в изобилието на Вселената, в безкрайният потенциал от възможности пред мен. Свързвам се на квантово ниво с всяка една възможност. Виждам пътят, по който мога да постигна всяко нещо, за което мечтая. Аз съм добър човек. Моята доброта, моята сила, моята енергия и моята светлина променят вибрацията на планетата. Живея в хармония, живея в мир, живея в радост, живея в щастие, живея в любов. Остави мислите ти да се носят свободно и продължи да вървиш по твоята поляна с мокра от роса зелена трева. Усети ходилата си, усети как гея ти дарява енергия, идеи, възможности. Благодари за гостоприемството. Благодари, че се презареждаш в този момент с най-чистата жизнена сила. Силата на Земята. Благодари на огледалото за новият образ, който създаде за теб. Запази визията, която желаеш за себе си и я задръж в следващите няколко секунди. Виж я ясно. Виж детайлите. Почувствай се. Усети се. Това си ти. Сила, мъдрост и светлина. Ти си творецът на своята реалност. Ти си съвършеният образ на човекът, който искаш да си. Това си ти. Създани от светлина, възможности, енергия и безкрайен потенциал. Наслади се на усещането. Наслади се на тази творческа сила, която преоткри, че притежаваш. Когато си готов, бавно раздвижи тяло и отвори очи. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отвори очи. Прекрасно създание. Ти премина специална програма за откриване на твоята творческа енергия и възстановяване на вътрешния ти потенциал. Беше прекрасно преживяване и пътуване към твоето автентично аз. Винаги можеш да се върнеш и да слушаш отново тази медитация. Всеки път тя ще ти предоставя нови идеи, образи и картини. Наблюдавай себе си и позитивните промени, които ще настъпят в предстоящите дни. Ще се радвам да ги споделиш с мен в коментари под това видео. Ако си почувствал радост, мотивация и сила, последвай канала ми за още енергийни програми, а скоро и кодове, които ще могат да помогнат на душата ти да се развива
да сияе и да блести. Сподели видеото с близки до теб хора, които имат нужда да чуят всичко това. И отново, благодаря за времето, което споделихме заедно, и за доверието, което ми предоставяте, за да ви водя по път пълен с нови възможности, увереност и светлина.